данните в образованието. Кои са актуалните проблеми в системата на образованието? Информационните потоци и протичащият обществен дебат очертават няколко проблематични въпроса, които попадат в фокуса на общественото внимание. Такива са децата да имат равен достъп до качествено образование, независимо от населеното място, в което живеят. Преждевременното напускане на училище, преобладаващо ниските образователни резултати, нуждата от осъвременяване на методите на преподаване, неспособността на професионалното образование да осигури заетост. Сред хората се поражда очакване за положителни промени. Но какви? Какво ни казват данните? Броят на училищата в страната устойчиво намалява през последните две десетилетия. И тази тенденция е по-силно изразена в малките градове. Никъде в страната не се наблюдава увеличение. Средният брой ученици в един клас остава постоянен на различните образователни етапи – основен, прогимназиален, гимназиален, а също и през годините, но показва големи разлики в различните общини – от средно 22 в големите градове до 44 в община с под 2000 жители, които обаче след 8 клас намаляват с над 50%. Образователните резултати на учениците по български език и литература са зависими от големината на населеното място и вида на училището и са най-слаби в професионалните гимназии в населени места с до 3000 души население. Образователните резултати на учениците по математика са по-ниски от тези по български език и показват тенденция към намаляване. Делът на отпаднали ученици от системата на образованието е постоянен през последните 6 години и показва постепенно нарастване 0,5% в градовете и малко по-изявено 0,8% в селските райони. По-високи проценти наблюдаваме в северо-западния регион, а в северо-източния разликата между тях се разширява. Най-ниските проценти на отпадане са в юго-източния регион. Броят на учениците в български неделни училища в чужбина расте устойчиво от 2013 година насам, с растящ процент. Видимо намаление е регистрирано в Русия. Въвеждането на концепцията «Иновативно училище» има благоприятен ефект върху качеството на образованието и образователните постижения на учениците. Как ни помагат данните? Броят на учениците е все по-малък, но системата се адаптира към това. Не успява обаче да осигури еднородно качеството на образованието и професионалните гимназии в малките населени места се очертават като подчертано проблемни. Отпадането от училище не се повлиява от мерките. Резултатите на учениците са все по-слаби и все повече български деца се обучават в чужбина. Обещаващият извод е, че новаторските методи дават резултат.